И така, здравейте на всички клиенти на Networks България, които с нетърпение очакват да изтеглиме печелившите от нашата коледно-новогодишна томбола. Всичките хиляди от вас, които отговаряха на условията, са тук в тази урна и заедно с моята колежка Емануела Миланова и под контрола на Даниела Добрева, която е помощник нотариус при нотариус Румяна Падалска, ще разбереме кои са 25-те от вас, които днес ще спечелят награди. Наградите са както следва: 15 таблета, 6 телевизора 32 инча, 3 преносими компютъра и 1 телевизор 40 инча. Веднага след празниците ще се възползвам от възможността да ви пожелая една много хубава 2014 година, да пожелая на вас, на вашите семейства, на всички ваши приятели много здраве, много щастие и много късмет. Надявам се, че през изминалата 2013 година поне с малко сме успели да направим вас и вашите семейства по-добри и по-щастливи. И така, нека да не губиме излишно време, а да пристъпим към изтеглянето на първите 15 от вас, които ще спечелят по един чисто нов таблет. Еми? Разбъркваме имената добре. И първият щастливец... Това е Даниел Долна от черта Дъла с фамилия Деспотов. Както казах, 15 ще бъдат тези, които ще се възползват да могат да браузват с нови таблети. Вторият Дениеди и фамилия Али Османова. Преминаваме нататъка. Третият таблет ще отпътува към... Щастливеца. Това е Елена 777 с фамилия Симеонова. Честито е на госпожа Симеонова. Третият късметлия е с потребителско име Деси 734. Фамилията е Радева. Това беше четвъртият ми. Четвъртият, да. Да, сега ще изтеглим и петият. Петият. Да. Петият щастливец. Сеси, долна черта, НС, фамилия Хаджиев. Честито на господин Хаджиев. Следващият таблет. Номер 6. Номер 6. Заминава към... Диана, 1756, а фамилията е Цветков. Още един господин. Да видим и следващия щастливец. Номер 7. Номер 7. Лора 133, а фамилията Георгиева. Честито е на госпожа или госпожица Георгиева. Продължаваме с номер... Още един таблет. Номер 8. Салдо 1950, Габровска. Още една щастлива дама. Честито и на нея. Деветият подред таблет. Късметлията е Дидо 1985 с фамилия Господинов. Нека отидем към десетият. Както ви казах, 15 са таблетите, които ще намерят новите си собственици от нашата коледно-новогодишна томбола. След което ще продължим и със следващите награди. Номер 10. Ники 162, господин Тодоров. Освен таблетите,
Имаме за подаряване и три преносими компютъра, 6 телевизора по 32 инча и един телевизор 40 инча. Време е за 11-тия щастливец днес. И това е Networks TV 33878. Фамилията е Петрова. Честито е на госпожа Петрова. Честито и на нея. Продължаваме. Таблет печели и Феро 7276 Рафи. Това беше 12-тия. Да, продължаваме към... Фаталния 13-ти. Който днес ще бъде щастлив 13-ти. Да. 13-ти е щастливец. Това е Сали 579 Хароламбиева. Още една дама. 13-тият номер и донесе късмет днес. Днес, да. Да. Нека да продължим и с предпоследният таблет. Предпоследният отива при Бисер 682. Борисов. Господин Борисов, който ще се възползва. Честито и на него. И последният таблет, но не и последната награда. Точно така, те първа преминаваме към по-големите награди. Камачаров, долна черта, ТР. Камачарова. Една дама, честито на госпожа или госпожица Камачарова. И така, повишаваме напрежението. Да, и продължаваме с три преносими компютъра. И нека да видим името на първият щастливец или щастливка. Това е Илиев 5557 с фамилия Илиев. Честито на господин Илиев. Да, първият лаптоп вече има нов собственик. Вторият. Вторият щастливец, Пламен 02, Дочев. Отново господин, честито и на него. Честито и на него, нека да видим жена или мъж ще стане щастлив собственик на третия лаптоп. Това е Ивалин 01 с фамилия госпожа или госпожица Трифонова. Време беше една дама да спечели компютър. Така, да я честитим и на нея. Трите лаптопа вече имат свои собственици. Да, честито на щастливците. Да, преминаваме към на телевизионна тема. Предлагам да изтеглиме 6 имена, да разбереме кои ще бъдат собственици на 32-инчови телевизори. Първият от тях, това е Велико 54, фамилията е Шишков. Телевизорите останаха с един по-малко. Честито на господин Шишков. А нека да видим втория телевизор, при кого ще замине. Отново господин Евгений 76, Георгиев. 32 инчов, чисто нов телевизор. Честито. Честито и от мен. Да, третият подред. Инчов телевизор печели още и Милен 16 Иванов. Честито на господин Иванов. Преполовихме телевизорите. Да. Време е да изтеглим и четвъртият. И това е Халил 91, господин Халил.
И четвъртият телевизор вече има нов собственик. Да видим кой е следващият щастливец. Предпоследният 32-инчов телевизор. И това е Вайо, долна черта Мон, Кръстева Младенова. Честито е на тази госпожа. Последният. Последният. 32-инчов. А след малко ще пристъпим и към 40-инчовия. Така. Ето го и него. Сепоти, господин Тодоров. 32-инчов телевизор, последният от 6-те при господин Тодоров. Точно така. Окей, честито и на него. Така, да разбъркаме още повече, защото е време и за последната награда, както и обявихме в самото начало. 24 награди вече изтеглихме, 25-та награда, 40-инчовият телевизор, ще намери своят собственик сега. Хващаме едно лище и това е Митко 5324, фамилия Георгиев. Радост в семейството на господин Георгиев, 40-инчов телевизор, ще му се наслаждават, предполагам, че не само през новата година, а и за напред. Нека точно на финала отново да благодаря на Еми, която ми помогна. Надявам се, че помощник нотариуса ще завери, че теглянето е премина по правилата. Така че аз се възползвам на финала отново да ви поздравя и да ви пожелая една хубава 2014 година. Бъдете здрави от мен, Димитър Димитров, и от целият екип на Networks България.